Снимаме. Здравейте, казвам се Кирил Ключев. Аз тъп вас, квалификация на Барн Тролда. 20 кг лост, 20 диск, лост за набиране. Таймер. Фил, чакай, като си казвам 3, 2, 1 и почвам. Готов ли си? 3, 2, 1, давай. Изпълвай краката. Още едно. Браво. Стига. Стига! Пусни се, завърти се към, завърти се, още една четворка. Но, две. Докосвай горе задължително. Още две. Стига. Това е. Сега поемаш въздух преди штангата. Стегнат. Стегнат. Още двечки. Браво! Браво! Хвърля! Докосваш горе задължително контакт. Браво! Стига! Това е. Разтръскваш ръцете, въздух. Дишай, дишай. Браво! Не дей бърза сега, поеми си въздух. Страхотно е. Всичко е както трябва. Стегнат нагоре и изпълваш краката. Браво! Браво! Корема стегнат. Супер си! Не дей бърза, не дей бърза. Контакт горе. Краката назад хубаво. Стига. Вземи си въздух. Браво, Фил. Още едно хубаво. Перфектен. Това е. Вземи въздух преди да вземеш штангата. Стегнат. Браво. Спъвай краката. Стегнат. Стига. Намажи ръцете, ако трябва малко. Вземи си въздух. Хайде, срещу мене. Две, четворка, пускаш четворка. Браво, Фил. Стига въздух. Хубав контакт горе. Още едно. Браво. Страхотен! 3 минути са минали. Поеми си въздух, стегнат на штангата. Можеш. Айде, Фил. Спъвай горе. Браво! Корема стегнат. Можеш още едно. Супер си! Това е! После ще броим рундове. Айде, рунд. Хубаво, краката назад. Браво. Стига, стига, стига. Не се увличай, не се увличай. Дишай си. Още 4. Но. 2. Браво. 3. Още 1. 8. 4 минути са минали. Стегнат на штангата, Фил. Бутай с краката. Мощно. Браво. Стегнат. Иде скача напред. Стегнат. Още едно можеш. Хвърле.
Мажи ръцете, две четворки. Можеш, хайде. Три. Стига. Стръскай ръцете, хвата. Още четири. Три. Добре. На следващата серия ще ги накъсаме на още повече. Четири, две, две. 5 минути са минали, 2 минутки остават, натискаме лека полека, стегнат на штангата, хайде. Добре. Браво. Още едно, стегнат. Това е. Сега правиш една четворка, после две двойки. Бързи. Стига. Добре. Две двойки, Фил. Краката назад. Стига. Перфектен си. Перфектен си. Браво. Влизаме в последна минута. Стегнат нагоре, с краката буташ. Стегнат, Фил, стегнат. Бутай задника назад. Хвърля. Но. Две. Три. Стига. Две двойки, две двойки. Стига. 20 секунди имаш, ще направиш и колкото можеш джъркове. Но, още едно. Добре, Фил. Имаш 13 секунди. Стягаш и буташ колкото можеш. Последни. Едно, още едно можеш. Бутай още. Три, край. Край. Браво, машино. Браво, Фил!